Здравейте, драги приятели! Аз съм Ляр Маринов от ForSales.bg и днес ви нося един интересен продукт, практичен най-вече за вашите деца, но и за възрастни. Ще ви обясня след малко защо. Сина ми е на 4 години и имаше затруднение в детската градина с рисуването. Някакси не му се отдаваше. А би трябвало да му се отдава на тази възраст, би трябвало да обича да рисува, но явно не му се отдаваше и не му и беше приятно да рисува. Вкъщи се опитвахме с жена ми да го накараме да рисува, но не му беше много интересно. Купихме моливи, пастели и какво ли не. Решихме обаче да пробваме нещо различно и си поръчахме подарък, който е ето такъв таблет. Сега ще видите какво прави. Но това, което искам да ви кажа, е, че супер много помогна на нашето дете. Първо, да му стане интересно да рисува. И второ, задобря изключително много. Той наистина не можеше нищичко да направи. Той просто правеше едни драсканици. Обаче сега започва да вкарва някакви концепции в това, което прави. И много помогна. Дори госпожата от детската градина каза, че наистина е помогнал. Става въпрос за ето този тип таблети. Тук е розовичък, но има за момченца и за момиченца. Това е 8,5-инчов таблет, който, като кажем таблет, вие си представите сигурно нещо електронно, високотехнологично, с 4-ядрен процесор и така нататък. Не, това няма нищо общо. Това е просто една дъска за писане. Идва с тази писалка, която практично залепва, ето тук отгоре не залепва, щраква. Така, можем да вземем писалката и да започнем да пишем или рисуваме. Можем да направим кръг, вътре да направим квадрат, триъгълник и да напишем. Рисунка. Така, идеята е, че детето може да се рисува колкото си иска, да прави нещата колкото си иска интересни. Не се притеснявате първо, като родител го казва, не се притеснявате, че ще надраска дивана, килима или стените, защото явно на всички деца е много интересно какво ще стане. Няма как да надраска с това нещо, може да пише само тук и в същото време може да рисува колкото си иска. След това единствената функция на този таблет, освен нали, да показва това, което сме нарисували, е да го изтрие с единствения бутон, който има. Оп! И е като нов. След което можем да започнем да драскаме, можем да пишем тънко, можем да пишем дебело, затова писалката е малко по-така. Можем, на практика с всеки един остър предмет, можем да драскаме върху това нещо. Самата повърхност е много издържлива, не знам какво е направено, обаче много издържлива и не се драска. Буквално съм виждал сина ми да прави ей така и с ръката да натиска и после има някакви дръскотини, които като направят така с ръката няма нищо. Готиното е, че детето може да рисува, да се упражнява, да изтрива, без да използва хартия, без да използва нещо, което може да надраска и в същото време, тъй като е, как да кажа, интересно, защото не е хартия, а е малко по, как да кажа, дигитално, въпреки че не е точно дигитално, на детето му е интересно. Има стимул да рисува, което означава, че го развива. И това е много важно. Но освен това, може да се забавлява. Какъв по-добър начин от това да прави нещо креативно, което обаче да е хем безопасно за детето, хем безопасно за мебелите, хем пък на вас като родители ви дава малко повече спокойствие. Това е супер прост продукт от гледна точка на това, че не изисква никаква поддръжка. Има една включена батерия. Пропуснах да ви кажа само, че има и друго копче отзад, което заключва. И когато ние нарисуваме нещо, не знам защо рисувам някакви мишени постоянно, дори да натискаш копчето за изтриване, няма да се изтрие, докато отзад не го отключиш. Отключваш го, натискаш и се изтрива. Но използва батерия, която е вградена. Всъщност не е точно вградена, сменя се от тук. Не знам как се отваря, не съм пробвал. Но е от тези батерии, които приличат на копче, на кръгла плоска батерия. Тази батерия ще издържи много години, защото единственото, което прави е да трие. Тя не работи, когато рисуваме. Тя работи, когато трием. Така че на практика се хаби изключително бавно. Това означава, че продукт, в който инвестирате веднъж, купувате си го веднъж за детето и той може цял живот да го използва. Той и тя няма значение, като е розовичко е по-скоро за нея. Другото готово нещо обаче, което... между другото, чакайте. Иска да ви покажа, понеже успях да го надраскам и интуитивно го изтрих.
Не знам дали можете да видите, ето тук, едни дръскотини, които се образуваха. В момента, в който направя така, няма никаква дръскотина. Това е намацано от ръката ми. Но дръскотини няма, не знам как е направено. Идеята ми е, че това може детето, когато порасне, също да си го използва, за да си води бележки. Но защо само децата? Ето, написах бележки. Номер едно. Можем да го закачим на ходилника и да се записваме какво трябва да купим от Kaufland или Lidl. Пазар. Можем да го използваме в офиса, за да се записваме разни задачи или бързи неща, които по принцип търсим хвърчащи листчета, за да запишем нещо. Като приключим телефонния разговор, да го припишем на компютъра. Това хвърчащо листче първо трябва да го намерим. После трябва да не забравим да го припишем. После трябва да измислим как да го хвърлим, защото те стават много хвърчащи листчета. Разрешение за проблема. Аз лично поисках колегите да ми изпратят два такива таблета. Другото видео с такъв таблет, само че по-голям, или вече сме го публикували, или скоро ще го публикуваме. Но поисках колегите ми го изпратят от една страна, защото познавам продукта, тъй като детето ми се играе с него, но в същото време се стори като супер интересна опция да го използвам в офиса. Естествено, в нашия офис всичко е супер мега технологично. Все пак, нали, видеята, които правим, са свързани с много технологии, така че имаме от всичко. Но понякога ти се иска да имаш нещо малко по-аналогово и да се записваш като в добрите стари времена. Не, че нямам тефтер, просто на тефтера не мога да направя така. Нали? Това е цялата идея. Стори ми се много практично, реших да ви го покажа. Ако ви се струва интересно, дали за вашите деца или за вас лично, като възрастен човек, който да си води някакви записки, цената му е брутално ниска, в смисъл не си мислете, че това, нали, наричам го таблет, но то въобще не струва като таблет, можете да го разгледате много подробно, като отворите линка в описанието под видеото. Той ще ви доведе в ето тази страница, където имате много по-подробни обяснения. Въпреки, що няма какво друго да се обяснява, но имате по-детайлни технически характеристики, точни размери и така нататък, цветове, с които разполагаме, и актуална цена. Така че, ако ви е харесало, кликнете в линка под описанието, отворете сайта, харесайте си, вземете си, няма да съжалявате, гъвкаво е, обърнете внимание, нали, ако натисна, сигурно ще го щупя, но при нормална употреба трудна работа, вижте колко се огъва. В смисъл такъв не е някакво стъкло като екран на таблет, за да се щупи от нищото. Нали, ако му седнеш, даже може да не се щупи. Така че е супер практично. Оставям ви линка в описанието. Сигурен съм, че ви свърши много добра работа за много, много приложения. А ако сте нови в канала, искате да не пропускате тези готини видеа, които публикуваме редовно, много е просто. Всичко, което трябва да направите, е да кликнете върху червеното лого на foresales.bg, ей тук, и след това върху камбанката, за да не пропуснете нито едно от следващите видеа, които ще публикуваме едните дни. Аз съм Ильяр Маринов от 4Sales и до нови срещи, приятели!